европейското ще бъде много тежко състезание. Последният отбор, който загуби всички мачове, си отива. Сега имаме една основна задача. Да играем, да спечелим един или два мача и да се срещнем с отборите, които са в другата група на Азербайджан. Това ще бъде втори или трети отбор. Най-вероятно ще бъдат Германия и Полша. В момента подготовка водят само 10 момичета, като в състава има проблеми с контузии. Състоянието е, бих казала, не много добро, тъй като ние дори не сме 10 човека. От 3 дни тренираме 7 момичета. От вчера Диана Ненова има сериозен проблем с кръста. Настя също може да каже, тя не е тренирала няколко дни заради проблеми в кръста. Реално ние пътуваме за събота, пътуваме за контролни срещи и сме, дай Боже, 7 човека. Ние сме това, което е, нали, основен състав. С едно либеро, една стъйка, 3 четворки, 2 темпера. Европейското първенство ще се проведе от 22 септември до 1 октомври в Азербайджан и Грузия.